Град София е била основен кръстопът на Балканския полуостров стотици години преди да бъде обявена за столица на България. И до днес тя е пресечна точка на пътя между Европа и Азия, между Черноморието и Адриатика. През годините много имена са описвали това селище, което е било част от тракийските, а после и от римските територии. Известна с лековитите си минерални извори, всяка година столицата ни е посещавана от множество туристи. Малцина от тях обаче знаят какви исторически съкровища се крият под краката им. За да покажем всичко най-интересно от тези обекти, ние решихме да създадем мобилно приложение, което ще разкрие някои тайнствени подробности за останките на Сердика, любимият град на император Константин Велики. Мобилното приложение Невидимата Сердика, Invisible Serdica, е едно изключително интересно приложение за iOS и Android, което ни разказва за скритите обекти под земята, за Сердика, за онази част от града, която е невидима за нашето око. Знае се, че много от интересните обекти са невидими, те се намират под земята и чакат своето разкриване. Интересна част от приложението е, че то говори за обектите чрез книгите, чрез старите литографии, гравюри, фотографии, карти. То ни разкрива онази епоха, онзи свят, който отдавна е под земята. Приложението Невидимата Сердика е разработено съвместно с Асоциацията на библиотеките NABIS и с подкрепата на Фондация Америка за България и цели да повиши интереса към старите книги, към използването на каталозите в библиотеките, към докосването именно до атмосферата на онези времена. Това приложение е много интересно, както за всички туристи, посещаващи София, така и за ученици и студенти и всички, които искат да научат повече за историята на София. За създаването на мобилно приложение е нужен добре организиран екип и ясно планиране. Започва се с избора на функционалност на продукта. Знаят ли хората какви съкровища се крият под краката им, докато се разхождат из София? Може би искат да научат нещо повече за тайните на древна Сердика. Огромно значение за успешната реализация на едно мобилно приложение има потребителският интерфейс. Планират се различни елементи от него. Главно меню, подсекции, мултимедийни елементи. Важно е да се вземат предвид особеностите при използването на мобилни устройства, където всичко трябва да се случва просто и бързо, само с едно докосване. След като скелетът на приложението е реализиран, започва попълване на съдържанието. В Невидимата Сердика може да прочетете пленителни истории и легенди, да се потопите в миналото и настоящето на всеки обект, чрез прекрасната галерия, музикални откази, видео и триизмерна графика, които разкриват красотите на древната Сердика. Свалете Невидимата Сердика безплатно за iOS или Android.